Значи, когато оборотите, ето са обороти, малко надвишават, нали, звука е в смисъл по-така работи, окей, но на тези обороти ето, например, на 1800-1700 по-добре, нали, но усещам добро така, как се тресе малко. Така че, да, струва ми се, че, нали, казвам, нямам никаква представа какво точно. Няма шум, нали, такъв нещо да чука, да трака. Но бих казал, че най-малко в някои от цилиндрите няма, нали, не гори. Да, бобини ли, свещи ли, това не знам. Това е по таблото. Check engine свети, друго не свети.